Здравейте, пичове! Сега, аз съм Diamond 7 и сега ще играем Skywars. И също ще ви съобщя, че с FoxyBG Pro номер 1 и бутонката ще играем Minecraft. Не се знае дали ще играем... Не се знае. Ще снимаме клип просто. Не се знае дали ще играем на Minecraft. Ще видим. И така. Сега ще играя на Skywars, както казах. Така. Готово. Сложих се броня. О, 3 съндъка! Окей. Отивам. Трябва първо да стигна до съндъците. За да видя какво има вътре. Той е падна. Не! Аре, бе, стига! Свърши. Ма гледаш, бе. Идвай. И така. Ух! Много тъп той е. Той не идва. Паднах. Их, ужас. Нищо сега. О, да. Не ми бъгна. Не ме извади. Добре, че Skywars някой път бъгва. Вай! Пак паднах. Този път вече наистина паднах. Сърчето ми. Знае, че няма как да го убия. Дали ако отвори някой съндък, ще видя кой има вътре. Аз съм призрак. Айде. Во! Ба! А, не. Мисля, че... Да има слага. Ей, така му сложи малко. Все едно не съм призрак. Да. Си щях да те вбута, ако край. Умръзна ми вече, да съм призрак. Ще съм махнал. Така. Айде, готово. Така, сега втора игра. Почваме след 3 секунди. Странно, нали? За какво ми е тая храна? Айрон. Не знам за какво ми е. Ще си взема стъкла и себе си. Айде, бе. Готово. Ама за какво съм си? Бай. Айде. Сега трябва да отчита къде... А, да! Към съндъците. Бързо, бързо! Първа, първа.
Не! Махни съвета! Не! Их! За малко беше! Ще чака малко дрън, няйде. Трета игра. Изчакайте малко. Да, айде след трета игра. И... Къде се... Ма сега няма да се бавя този път. И ще взема такова. Добре, няма да гледам на това. Ще взема такова, за да отида до средата. Бързо. Айде сега едно купче. Къде? Къде са съндъците? Няма. Няма такива. Сложих си бутуши. Сега отивам при... Да не го виждате. Така. Не го видях. Да ну де. Дано да има някъде стрели. Какво ми трябваше да стрели, бе? Хайжена. Нямам. Ще трябва да го бия с този лук. Или с този твърд диамант. Дори да не е обработен, пак е силен. Пошегувах се. Не беше никаква шега. Не, хич не е силен. Виждам му името бързо. Виж, се трябва да внимава. Тук трябва много да се внимава. Трябва да се върна. Ей, за това. Сори за този звук. И затова трябва да се... Уй! Сори, сега малко няма да мърдам. Така. Сега пак почваме. Сори. Да, трябваше да се върна. Дано да ме наяде. Абе, тук не се яде. Забравих. Вой, няма го. Наистина ли го няма? Да. Вой, кваса. Как може? Трябва да отида на чуето тук. Не! Имам 40 дърво.
Не. О. А! Мислих си, че е Ендер Драко. Наистина, преди малко го видях. Не докато снимах. Докато не снимах. Уау. Имам си тук готово. Не, да, наистина си имам почти. Не. Така. И така. Оф. Има двама! Да не са се спределили. Защото ще стане много страшно. Какво правиш? Все още. Маско да го бия. Слък! Искам да ям, бе! Не мога да ям. Ще умра от глад. Здрасти. Идвай! Идвай да те бутна или... Той иска аз да го бутна. Окей, няма проблем. Нямам нищо против. Щом искаш, тя ще бутна. Поне де. Тъй си мисля. Да. Ти! Хей, ти! Да, ти. Не, няма казвам. Ако стои на едно място, ще го фрасна, разбира се. Какво? Какво правиш, бе? Как ма фрасна, бе? Сега готови ли сте? Да. Как, бе? Що стоиш тъй? Бе. Красиво. Уа. Шит. Не съм. Бих ли го напуснал? Той е напуснал. Това не беше честно. Сега ми свършиха дори кучетата. И нямам какво да ги чупя. Това беше най-гадното нещо. Пак толкова се старах да го убия. Бил го. И не го убих. Бих го! И не го убих. Що те? Не. О! И сега ми трябва кученце. Ти ли си, бе? Дойде да се отмъсти! Знай, че това се нарича чит.
Така. Това е последната игра. И има този път в средата съндъци. И сега бързо трябва да взема такова. Да взема купчета и да отида в средата бързо. 5, 4, 3. Но бързо. Така, бързо. Първа! Не ми трябва те тук. Дърво на дрън. О, да. Така. Няма да позволявам никой да дойде. Ей, ела! Да те убия! Ела веднага, за да те убия. Не, няма да искаш. Ей сега вижте. Сега става интересното. Това сияние. Сори, че спе. Просто така. Не. Не. Не! Ма поне стигнах до средата. Бе, как? Не може! Въй! Тая, която ме уби, стигна до средата. Ами, това беше от мен. Дано да ви е харесал клипа. Оставете по един лайк, пишете отдолу в коментарите и се абонирайте. Чао!